Първо в това, че приравняват жените на мъжете в абсолютно всяко отношение, дори богомилите твърдят, че женската енергия е водещата. И жените са имали право на това да получават висше посвещение, просто да го сравниме с нещо. Да. В днешно време, не само в днешно време, откакто съществува църквата, жените нямат право да влизат в олтара. Това го знаем. Thank you.
още по-драстично. Има християнска държава, Атон, чиято покровителка е Дева Мария, и жените нямат право да ходят там. Това в пренесено в богомилското съзнание е кощунствено. Ако жени влязат в Атон, това ще е краят му, защото ще престане да е градината на Божията майка, каквото е монашеското светогорско предание. Тогава чудотворната икона на Богородица ще си тръгне от манастира Ивер и това ще е началото на края не само на Света гора, но може би и на света. Затова от векове достъпът на жени в Атон е забранен и те не могат да стъпят не само на полуострова, но дори и да влязат в териториалните води на Монашеската република. Най-близкото разстояние, на което представителките на нежния пол могат да се доближат, е 500 метра от брега. Забраната е включена в договора за присъединяване на Гърция към Европейския съюз и вярващите православни християни нямат проблем с нея. А за останалите, които биха се изкушили да я нарушат, това е криминално престъпление. Първоначално, жените нарушителки може ли да бъдат наказвани само с депортиране от територията на Света гора. С законодателен указ от 1953 година обаче било определено, че нарушителките подлежат на затвор от 2 месеца до 1 година. Повод за въвеждането на наказателно-правната мярка станало нахлуването на няколко жени на атонска територия по време на провеждания в Солун същата година Международен конгрес по византология. Ограничението дразни феминистките, но въпреки опитите на различни организации да се преборят с него, защото е дискриминация по пол, в 21 век то продължава да се прилага така строго, както и преди стотици години. Когато реших да се включа в поклонническо пътуване, и аз стоях у себе си гняв срещу това ограничение. Виждаше ми се като проява на крайен фанатизъм от страна на светогорските монаси, които се прекланят пред Богородица, Божията майка, и в същото време третират жените като второ качество хора. Вярващи мои приятели ме уверяваха, че жените не са лишени от възможността да усетят светостта на Атон и могат да го направят с очи, сърце и душа. В крайна сметка, любопитството ме накара да проверя как една жена може да види Атон. Тръгнахме с кораб от пристанището Нормус Панагиас, намиращо се на полуостров Ситония, и в продължение на 6 часа разгледахме от разстояние манастирите Тухиар, Ксенофон, руския Свети Пантелеймон, Ксиропотамо, Симонас Петрас, Дионисио, Григорио, Агио Павло, обителите Неаскити, Агиаана, Връхатон, както и много скитове, кивии и монашески колиби. Според преданията, Богородица и евангелистът Йоан пътували с кораб за Кипър, но били застигнати от буря и потърсили спасение на брега на Атон. Божията майка била възхитена от природата и се обърнала с молба към Исус да й отреди в дар Атонския полуостров. Прошението й било чуто и Бог наредил това място да бъде нейна градина и убежище за всички, които търсят мъдрост. В началото жените също имали достъп, но той бил забранен след една случка от 382 година. Дъщерята на кръстския император Теодосий, Плакидия, пожелала да види Света гора и построения с дарение от баща и манастир Ватопед. На влизане в църквата, едно от изображенията на Богородица проговорило и казало, че Божията майка е единствената жена, която има право да присъства на Атон, защото е негова закрилница и небесна владетелка. От този момент станало закон, жените не се допускат в Света гора, а иконата, която проговорила,
била наречена Света Богородица Забраняваща. На времето и в Метеора имало монашеска република, като тази в Атон, и достъпът за жени бил забранен. При един пожар, жените от близкото село Каламбака се притекли на помощ на монасите и след тази случка забраната била вдигната. Нарушаването на уединението на манастирския живот и на традиционните порядки довели до преселването на част от монасите от Метеора в Атон. Бавно манастирите започнали да западат и от някогашните 24 манастира са запазени 15, като само 7 от тях са действащи. Днес Метеора е една от най-популярните туристически дестинации в Гърция и е територия на процъфтяващ туристически бизнес. Любопитните тълпи от стотици хиляди туристи, които целогодишно я обсебват, отдавна са изтласкали на заден план светостта на мястото. Едва ли някой иска това да се случи и с Атон. Цената би била твърде висока, за да се плати с нея женското любопитство.